Животните ни говорят. Кученцето лае. Обича то на двора да играе. Котето мяучи на дървото. Заклещило се е горкото. Кравата мочи в полето. С радост гледа я детето. Кончето препуска бясно. Силно цвили, той е ясно. Кокошка в курника си коткодяка. Снесло е яйце в мрака. Прасето весело грохти. Рови се в кочинката от зори. Лъвът пък царствено реве. Може той всички да ни изяде. Пате жълто казва па-па. Влезе в езерото и запя. Слонът силно с хобот тръби. Виж, огромен е, нали? Агънцето тихинко си блее. Моята майчица къде е? Петелът кукурига от рано сутринта. А дали си ляга на време вечерта? Мечката реве стравнишки. Но пък плаши се от мишки. Вълкът в планината вие жадно. Не иска да си ляга той нагладно. Маймунка палава на клон квичи. Дайте и банан, за да замълчи. Кликнете върху някой от екраните, за да видите и другите ни видеа. Не забравяйте да се абонирате за нас. Натиснете бухалчето.